Здравейте, момичета! Приветствам ви отново в студиото на Seven Talents. След една натоварена, може би, или интересна седмица за вас, искам да ми кажете как се справихте с задачите, които Наталия ви даде. Мисля, че се справих много добре. Мисията, която ти ми постави да се запозная с 5 момчета, запознала съм се. Един от тях наистина ме покани на среща. Много си хубава. И другото, което е да повтарям, че обичам себе си, обичам живота си и че наистина вярвам, че ще намеря моя мъж. Перфектният при това. Малко да коригирам. Не да намериш, а ти да позволиш да бъдеш намерена. Меги, ти какво ще споделиш? Най-забавната част беше пробването на булчински рокли. Моите шаферки помогнаха с това. Иначе разговарях с майка ми, разговарях с баща ми. Не съм се притеснявала, че баща ми няма да ми каже, че ме обича. По-скоро се притеснявах аз как да му го кажа. Нямам време да мина да те видя, обаче искам да ти кажа, че те обичам. И много се радвам, че не се обади. Подейства ми. Всичките неща, като ги направих, сега се чувствам по-добре. И по друг начин излъчваш. Да, се по друг появи в теб начин една микота. приемам нещата. Чувствам се по-усмихната и по-обичлива. Жена в теб започна да се изключва, да се отваря. Злати, твоята задача беше, мисля, че по-трудна. Те бяха няколко задачи. Приех всичко много на шега. Забавлявах се искрено с задачите, които ми даде Наталия. Имаше мъже, пред които заставах и просто им казвах: "Ти си моят Бог и аз те обичам." И те не можеха да повярват какво им се случва. Не изпълних една единствена задача. Тя беше, че трябваше да напиша 50 неща, които уважавам в баща ми. Не съм ги написала, защото аз не мога да напиша дори за себе си толкова. Аз се уважавам адски много себе си. Това е лично избор, който аз уважавам. И винаги казвам, когато ябълка е зелена, колко да я теглиш, тя трябва да озрее. Лошото е, че ние не можем да уважавам себе си, ние си фантазираме, че уважаваме себе си, докато не уважавам баща си. Определено мисля, че ще дойде ден, в който трябва да потисна егото си и го осъзнавам все по-ясно от великолепните пети след срещата с Наталия. Ина, твоята задача беше да се отдалечиш малко от родителите си. Кажи какво се случи с теб през тази седмица. Ами аз преживях една много интересна метаморфоза. Мисля, че жена за мен премина много леко в началото и много емоционално в края на мисията. Влизайки в задачата, изпитвах една вина и един дълг да контактувам на дневна база с моите родители, притеснявайки се, че по някакъв начин те зависят от това да съм в постоянен контакт с тях. Случи се немислимото. Нямам акумулатор. И не си говоря с баща ми. Благодаря ти, Наталия. Представям ви моя спасител. Камен. Да ви помогна ли с нещо? Майка ми е много сърдита. Тя не ми говореше, беше дистанцирана. След като й разказах и обясних, тя беше изключително щастлива и много ме подкрепи и каза, че много се радва за всичко, през което преминавам. Зори, ти стана ли принцеса? Може да се каже до някъде. Разбира се, нося малка чанта, дори днес съм с безумно малка чанта и с огромна раница. Трябваше първо да осъзная точно какво иска от мен Наталия. Покрай бала на сина ми аз разбрах, че от гордост, от това, че приемам достоинството като нещо над всички, аз отказвам да искам помощ. Дай да почваш, момче. Съзи на радост. Осъзнах, че аз съм една ужасна майка. Аз постоянно им заповядвам. Изхвърли буклука, събери си стаята. Минавам точно така с пръст. Пелинче, моля те играчките привели мама. Айде. И това сякаш и тя ги преобърна. Направо не мога да повярвам какво се случва. И от този момент нататък аз започнах да искрено в себе си да искам помощ. Мисля, че станах малко по-смирена. И ще продължавам да се боря с тази моя скрита гордост и да искам помощ от хората. Аз мога да кажа, че промяната във вас вече започвам да я виждам и искам да ви изненадам с нещо, което вие със сигурност си заслужихте. Дамски обяд в ресторант "Кактус". Момичета, както ви бяхме обещали, следващата ви изненада, награда за усилията ви, ще бъде обяд в прекрасния ресторант "Кактус" с един специален обяд, приготвен от шеф Манчев, който се е погрижил за вашия комфорт днес. Заповядайте!
Аз ви казвам на здраве. Нека да пием за вашата успешна мисия, за усилията, които полагате и за това колко по-великолепни ставате. На здраве! На здраве! Добър ден! Как сте? Здравейте, шеф Манчев! Здравейте! Чест и почитания, Манчев! Радвам се да се присъедините към Къде да нас. мина? Здравейте! Как сте? Много сте готини! Здравейте! Все хубавици! Приятно ми! Манчев! Как сте? Какво променихте най-много във вас? Аз ли първо? Да. Аз научих, че трябва да се храна по-здравословно, като цяло. И да си приготвям сама храна. Да. А иначе с какво се занимаваш? Затъмнявам стъкла и облеквам коли. Значи имаш сервис. И аз имам такъв сервис. Трябва да си помагаме. Супер! Браво! Супер! Много така спокойно говори, наистина много спокойно говори. Аз си го представях като някакъв по-рязък човек. А ти, мадам? С какво се занимаваш? Я кажи. Operations Manager съм в една компания за производство на стъкло. А иначе това е Ина. Добре, Ина. Но и мадам става, супер е. Шеф Манчев е човек с много стил, много класа и това бе потвърдено от това, което видях днес. Занимавам се с финансови анализи, счетоводство. Всичко ти е подадено в кутийки в главата, нали? Да. Какво те мотивира да участваш в великолепните 5? Просто е така на шега. След което започна целият този водовъртеж с тези прекрасни момичета. Наистина е страхотно. Аз не очаквах, че ще намеря приятелки в предаването. Аз чувствам всички от екипа като свои близки хора. Винаги човек трябва да търси предизвикателства. Първо да е наясно с вътрешното аз, след това да знае какво иска, какво да се случи и какво иска да постигне. Манчев е страхотен. Много е харизматичен, говори много увлекателно. Аз също много пъти съм бил в някаква дупка, както ти каза дупка, но дупката в мен е повлияна от нещо, което съм спирал да се развивам или съм спирал нещо, което усещам, че нещо не ми върви. Аз мисля, че имаме какво да научим от него за живота. Изглежда като човек с доста сериозен житейски опит. Великолепните 5, а? Аз също бих направил такова предизвикателство със себе си, защото човек винаги трябва да намира нови черти в характера си, нови предизвикателства и аз обичам така. Зорница. Не казвай пак майката. Защо? Една прекрасна дама, която има 3 още прекрасни деца и прекрасен любящ съпруг и един куп задължения. Ами понеже през цялото време ме презентират като майката с 3 деца, значи да уточня 2 деца са големи, едното е мъничко. Хареса ми храната, хареса ми това, което той ни каза, разговора непринудения, който проведе с нас. Моята причина да участвам беше, че държа всичко под контрол. Кой, къде, какво прави, бюджета, храната, кога ще изпара, ще се сготви, нали, съпруг ми много ми помага, но абсолютно всичко държа да е под мой контрол, което е ужасно. Това е ужасно. Да. Малко доминантно. Абсолютно. И не мога да си почивам. Това ми е страхотен проблем. Или проблемът е това да делегираш задачи? Не делегирам задачи. Не делегирам задачи. Шеф Манчев ми се стори невероятен. Бих желала, ако може да ни е ментор, защото беше нещо като кратка психоанализа на всяка една от нас. Да намериш собственото си аз и да признаеш, че имаш проблеми. Това също е един вид успех, един вид гордост. Тези момичета трябва да се гордеят със себе си, че влизат в това да кажат аз това мога, това не мога, признават си, което е много важно. Харесва ли ви храната? Харесва. Поднесли сме ви една сезонна салата, която в момента знаете, розов домат, печена чушка. За основно сме ви подготвили на пилешко ала росини, с зеленчуци по средата, с сос жу и трюфелова есенция. С трюфелова есенция и после ще имате и десерт. Сега си чакам десерта, ако може, защото второто беше превъзходно и съм много гладна още. Харесва ли? Пих великолепно вино, леко съм опиянена, страхотно се чувствам. Тази награда определено беше много приятна. Компанията беше приятна, обстановката беше приятна. Определен този ресторант ще влезе в моя списък с любими ресторанти. Много готина изненада, даже по-готина от спато.
И може би да дадем още една здравица за Тери, която е в Гърция в заслужена почивка и много ни липсва всъщност. Да, здраве! За мен е много важно, че споделям цялото това изживяване с момичетата. Че ние сме екип и ние работим заедно, за да направим, за да си помогнем да бъдем по-добри. Млади, красиви. Някак си на визитни картички гледате по-големи. Много сте мънички. Майки с 3 деца и други. О, дори.